когато човек силно желая нещо, дори и цялата вселена му помага. Благодарим ти, Light Source! Сега всяка класна стая, фоайе, коридор са изпълнени с уют, спокойствие, красота и вдъхновение. Много съм щастлива! Проектът обича моето училище и превърна нашата класна стая в един приказен рай. Нашите второкласници ще работят вдъхновени от това, което сътворихме заедно. Много съм щастлива! Това ще повиши тяхното въображение и тяхната креативност. Искам да благодаря на Light Source Charity за дарението, което ми направиха, за това, че превърнахме нашите класни стаи в такива красиви изобретения на изкуството. Както виждате, аз съм прибрала пътеца шипка, защото искам моите ученици да държат на годината си, да я обичат, да я уважават и, разбира се, този стъп е да превърне класната стая в едно прекрасно за работа. Вижте, се стана много готино. Когато учим в позитивна среда, мислите и емоциите ви стават по-красиви, дават сила на децата и ги правят по-уверени. Това е моето любимо училище. След изпълнението на проекта, децата с радост идват на училище и с желание участват в учебно-възпитателната работа. Нашето училище е страхотно!